Здравейте, приятели! В това видео ще ви покажа как ще се засея ягоди. Има най-различни методи за сеяне, някои използват слама. Аз лично ще използвам ето този мулч. С него съм сял преди години. Доста е добър, доста ефективен. Той е с слънцезащита. Дават му гаранция 3 години да издържи на слънце. Като естествено също и преди това ще опъна капко напояване. В процеса на засяване ще ви обясня някои неща, защото ще го направя по този начин. Сега обаче, както ви казах, следва най-трудната част, да си подготвим мястото. Сега започваме да работим. Значи, когато се прави реда, гледам да бъде широк, по-широк една период от двете страни на найлона. Защото когато си опъна найлона, ще мина с мотиката и ще го застъпя. Сега първото, което е, че когато забивам лезгара, го забивам максимално дълбоко. И на 2-3 обръщания обирам корените, защото както виждате мястото е доста тревясово, има доста големи корени отдолу. Затова забивам лезгара максимално дълбоко и на 2-3 обръщания чистя корените. Сега една трета от гадната работа е свършена. Този ред е долу-горе около 8 метра. Следващата стъпка, която трябва да направя, е да мина с мотиката, да събера, да направя ред, нещо като е това, да го вдигна от двете страни. После да мина с грабичката, да поразбия големите буци, но няма проблем дори да има буците, понеже днес е 6 ноември и зимата почвата ще помръзне и буците ще се слегнат. Към този момент най-важното е да се дигна ред, да се получи като ето това нещо тук. Сега, това, което направих, минах с мотиката, оформих си реда, после минах с грапата, поразбих буците и пак побрах коренчетата. Ако вашето място е разработено, няма да имате такъв проблем с буци, с коренчета. Аз имам разработено място долу, но там отглеждам домати, крастици и други работи. По принцип има машини, които минават и ви опъват найлона и капка от едно време и ви правят реда, но моето видео е за хора, които имат само лезгари, мотика и желание. Защото ягодите са отгледани по този начин са много сладки и много вкусни. Ако го направите, сами ще се убедите в това нещо и много лесно отглеждане. Сега предполагам, че много хора ще си зададат въпроса защо просто не ги засея в земята на някой примерно разработено място. Ами причините са две основно. Едната причина е, че когато ги сеем на земята директно в почвата, пролетта, когато пари дъжд много, в последно време, всяка пролет имаме обилни валежи, ягодите гният масово. Тоест, слагаме ги на земята, когато почва да зреят, съвпадат с пролетните дъждове и озрелите ягоди, може би 80% от ягодите изгниват. Пробвал съм го, знам и затова съм се ориентирал към този метод. Другия вариант е, примерно, вместо да слагате найлон да използвате слама. Това също е вариант, но в моя случай не е подходящ, защото първо, че тук на това място духа адски силен вятър, другото, което е, че имам 4 котки, които тая слама ще направят на нищо. Затова най-добрият вариант в моя случай е найлон. Когато сложим найлон и направим високо редче,
така нямаме никакви загуби. Когато ягодите започнат да зреят, колкото и дъжд да вали, когато редът е висок, по самия ред не може да станат локички. Всичката вода се тече отстрани и по този начин нямаме почти никакви загуби от ягодите. Пробвайте го този начин. След малко продължаваме с опълнението на капковото напояние и слагането на мулча. Редът ви трябва да бъде широк поне 5 и половина, защото тук по средата ще пусна капков маркуч с капков образовател 5-10 см. Сега отивам да взема капковото и продължаваме. Опънах си капковия маркуч. За ягодите, според мен е най-добрият маркуч, който може да използвате, и с капков образовател 5-10 см. Тук се вижда. Ето тук е един капков образовател, тук е другия. Зато когато поливате, капката да се слива. Т.е. да се получи един ред, в който целият се напоява с вода. Сега ще вържа капковия маркуч. Това е напълно достатъчно. В моят случай аз поливам от кладенец, като помпата се ме е свързала директно с тръбата. И като пусна помпата да поливам, ще дойда тук накрая, ще проверя да нямам теч. Много пъти съм ги правил така, няма никакъв проблем. Това е напълно достатъчно. Все пак се проверяйте. Ако ви се скъса някъде капковия маркуч, много лесно има съединителища, които се снаждат. Най-лесният начин да проверите дали имате скъсан маркуч някъде поради котка или някаква друга причина е просто като се пуснете да се поливате, идвате на края на реда и проверявате дали има налягане на края на реда в едната маркуча. Ако има налягане, значи нямате скъсан маркуч. Ако в един има по-силно налягане, в другия има по-слабо налягане, значи е възможно да имате някъде цепнат маркуч или нещо такова. Сега тук все още няма да ги свързвам с основната тръба, защото сега е ноември месец, аз живота сега ще поливам чак на пролет. Но за хората, които не знаят как става това нещо, в моя канал има 2 видеа как се изгражда. Едното се казва как се капково напояване, поливна система капково напояване част 1 и поливна система капково напояване част 2. Там много добре обяснявам как и показвам как се свързват лентов маркуч и твърд маркуч в такава тръба. Също така в тези видеа ще оставя линки как да си пуснете капково напояване от 1000 литров пластмасов контейнер, защото предполагам, че не са много хората, които са свързали тръбата с кладенеца. Но има хора, които имат водоизточници и могат да си пълнят направо 1000 литров контейнер и от него да си пуснат така един цол тръба и по нея да си пуснат вече капков маркуч. Също и вариант, добър, пробвал съм, го става. Пропуснах да ви кажа напреди, че когато си обръщате място, ако имате някаква огнива оборска тор, може да я нахвърляте и тогава да оформите речето. Това ще даде един много добър старт на ягодите и по този начин ще сложите всичките нужни хранителни вещества в почвата и ще се отрази много добре на вашите ягоди. Но пробвайте го този метод, много е добър, става лесно, бързо, стига човек да не го мързи. Сега следващата стъпка е да си опъна найлона. Моят найлон, едната страна е сребрист, другата е черен. Аз ще го сложа от сребристата страна, така предпочитам. Аз така съм си решил, може да го сложите от черната страна, но аз смятам, че от сребристата страна е по-добре. Когато си опъвате найлона, внимавайте, гледайте винаги капковия маркуч да ви оставя по средата на реда, т.е. да вървите тук. Дори да се размести, може да си го наместите, няма никакъв проблем. Важно е, особено когато сеем ягодите, вече за тогава задължително маркуча трябва да върви по средата на реда. И вече ягодите, като ги засеете, той не може да слезе под тях. Както знаете, когато поливаме, водата отива надолу, т.е. използваме гравитацията. Но бе, сега започвам да слагам найлона. Пънах си найлончето. Сега следващата стъпка, която ще направя, ще взема тези клечки. Тук по средата ми върви капковото напояване, както ви казах. И ще забия по една клечка през метър и половина, за да съм сигурен, че маркуча няма да се премести под тези дупки. Защото аз искам, когато се засея ягодите,
Ще мръдна маркуча насам да бъде плътно до реда на ягодите. От тази страна и от тази страна. Затова пускам два. За да може един да бъде плътно от тази страна, другия да бъде плътно от тази страна. Но някой път от вятър или от слънце, от някакви, примерно имаме котки тук, възможно да се премести маркуча. И затова и те ще сложат тези клечки, за да съм сигурен, че няма да се премести. И вече като засеем ягодите, той няма как да се премести, защото самите ягоди ще го спират. Все пак 2 месеца няма да поливаме тук и има вероятно да се размести. Ето тук ми вървят двата реда, един и другия. Също така този найлон, освен че спира плевелите, и задържа водата. Има много преимущества. Както ви казах, другия вариант е слама. Но този найлон има един голям враг. Има едни животни, наречени котки. Сега, единственият вариант е, като засеете ягодите, просто сложите някакви стари клони на самия найлон, като внимавате да си накъсате найлона, да не разместите нещо. И вече самите ягоди като пораснат, поне при мене, предишните години, когато съм гледал, те бухват толкова много, че ягодата стига до тук и от другата страна и тук отпред всичко става плътно. Деня котката може да дойде само тук да си точи ногтите, което не е такъв проблем. За нас е важно да не ни накъса и да напука капото напиване. Но дори да го направи, пак може да се съедини много лесно. Така. Добре. Последната най-трудна стъпка е да се застъпи найлона. Това е важно, защото когато духа вятър, ще ни обърне найлона и цялата ни работа ще отиде на яве. На разработено място това ще стане много лесно. В моя случай мястото ми не е много разработено, но мен има бърка. Целта е просто 3-4 пръста от найлона е така, да бъде застъпан. Не повече. Напълно достатъчно. Дори 2-3 пръста да се застъпи. Защото се даде на пролет, тук ще избие тревичка, тя ще го хване стабилно и няма мърдане. Също така не го заравяйте много, защото след някоя друга година, защото се трябва и като тръгнете да го махате. Ако сте го заринали много, понеже ще има дупи, тук тревата ще го обзела и много трудно ще го махнете. Казвам ви го от течен опит. Затова 1-2 пръста, не повече. Така. Предполагам, че хванахте каква е идеята. Продължавам с заравянето. Сега, найлон е защипан абсолютно от всякъде. Това е много важно, защото малко на някое място, ако се пропуснали, като задуха вятъра, може да ви обърне найлона. Когато ягодите пораснат, вече това не е такъв проблем, защото те обземат почти целия найлон. Но сега в началото това е много важно. От всякъде е защипан. И трудната работа свърши. Остана само да ми дойде разсада. Поръчах си го преди няколко година, предполагам, че утре ще дойде. Сега остава да отида там. Виждате ли не е сязаните клони, да взема 2-3 клона, да сложа по самия ред. Тези клони ще бъдат антивирусна системата против котките. И като дойде разсада, продължаваме с засяването. И стигнахме до любимата ми част, до засяването. Ето го моя разсад. Тези ягоди са сорт Клери. Един от любимите ми сортове на мене. Сега за хората, които имат в градината ягодки, може да си скарате младите коренчета от старите растения. Нали, както знаете, предполагам, че повече хора от това знаят, че ягодите си пускат ластуни, от ластуните излизат новите растения. По принцип най-близките растения, домашното растения са най-подходящи,
може оттам да си ги извадите и директно да ги засеете тук. В моя случай аз си го купих този разсъд в интернет, намерих някакъв човек продаваше разсъд. Хубав пикиран разсъд, в формички. По този начин, като засея сега есента, пролета ще има някой друга ягодка ще роди, а когато са само коренчета засяти, в смисъл, когато си извадите от градината, пак ще ви родят, но стреса от пресаждане е много по-малък, когато разсъдчета са пикирани. Ето е дупчицата, слагам ягодката. Стискам всичките страни, хубаво се засее. Сега къде има почва и понеже вчера валя дъжд, почвата е доста кална, няма нужда да поливам, но все пак ще мина лекичко ще ги полея. Поливната система не съм е свързал още. За хората, които не знаят как се свързва капково напояване, в моят канал има две видеа. Едното е капково напояване част първа, другото е капково напояване част втора. Там може да видите как се свързват тръбичките. Също така сетих, че малко имам торфен субстрат и понеже ми е останал, още по-добър вариант е да сложите по една шепичка торфен субстрат в дупките. По този начин, ако ги засеете, ви гарантирам, че резултатът ще бъде още по-добър, ако място правим за коренчето. Вадим си разсъдчето. Много добър разсъд. И хубаво притъпкваме задължително. Пак правим с дупчицата. Торфеният субстрат абсолютно не е наложителен. Аз просто го оставам, защото имам, защото скупих един бек 250 литра и не е останал. Почвата в България е достатъчно богата на минерали и всичките нужни хранителни вещества за ягодките и без да слагате торфен субстрат, пак ще имате един много добър резултат. Най-важно да запомните, че трябва да се протъпква. За хората, ако имат градинки, които имат възможност, които имат водоизточник в дворовете си, много е лесно. Просто трябва да се занимава и да обичате ягодки. И сега, когато засея целия ред и свърша капковото напояване, ще пусна мъркучите и ще ги преместя плътно да вървят, реда да върви, лентата да върви плътно до ягодките. И ягодките вече като засяти, лентата не може да мине от другата страна. Общо ето това е, приятели. Сега започвам да сея редче по редче. Тук съм направил 3 реда по 8-10 метра. Долу-горе около 200 корента ще влезат. Ягодките са засяти. От тук нататък остава само поливане и в началото на есента да се изчистят сухите листа. За мен лично това е един от най-добрите методи за засяване. Може би единственият по-добър метод от този е, когато използваме слава вместо този мулч. Но на хората, които обичат ягоди, мога да им кажа, че пробвайте го този метод, засейте си и резултатите са много добри. Ягодките стават мега сладки. Когато ягодката израсте, ляга на найлончето, тук няма трева, няма нищо, цял ден напича слънцето и стават мега сладки. Единствено вода и слънце. Без никакво пръскане и никакво торене. Освен ако имате някаква огнива оборска тор, може да сложите докато правите реда.
Значи от тук нататък нямат нужда от никакво пръскане, никакво турение. Само вода, слънце и накрая на сента се махат сухите листа. Пробайте от този метод, няма да съжалявате. Надявам се, че съм бил полезен. Утре продължавам с нова рече и може би ще направя още 2 реда, защото много обичам просто ягодки. Това от мен, приятели. Абонирайте за моя канал, харесвайте моите видеа. Довиждане.